Колко са хора, едно вълкче, едно бясно вълкче, което не е правилно от може би 2016, 17, 18, 19, 20. Ще видим какво коледно има в този умрял град. За първи път виждам това дърво да е така, но не е толкова умрял. Не знам дали се чувам, сега вървим малко напред. Колко хубав дял Коледа. Колко хубава фейкелка. Тази къща. Вътре да е пейчета, но се седнеш. Там пише, че ако вътре влезеш ще умреш. Да, но отвънка има пейчета и тук на дял Коледа мога да седиш. Елхата е украсено децата на Тирде школа по изобразително изкуство. Рудолф. Така, весели празници на всички, да. Снимай веселите празници, бе. Писма до дяда Коледа. Какво писмо мога да изпратим? Вижте колко хубава. LGBT мисля, че се портва. Така, доста хубаво. И всички цътата са поздравени от дядо Коледа. Мисля, че това е... това е V6 V6 или V8. Хонда! Те е Хонда. Колко хубава Хонда. Ай се качим да караме малко. Аз мисля, че... Дай да снимаме отпред, гумите, това прилича на влако, брат. Това град не е толкова умрял вече. Така. Мисля, че е 3 метра. Вече празници. И продължаваме сега напред, защото има май заря. Доста хубаво лайт шоу. Как да кажа, сега минаваме напред. Там свети хубавичко. При емблемата на Разград май е това. Сега продължаваме тук. Ще е тук. Така, ето го разградското мъжествено лого. Снимай го по-хубаво. Колко хубаво, RGBTQ. Хубаво е. Ето я и вълшебната кула на Хари Потър. Хари Потър е горе и той сменя часовника. Всеки път. Така. Доста хубаво, снежето пада. Мисля, че е края на клипа. Може да снимате само най-хубавия отбор.